Уважаеми зрители, наближава полунощ, часът на свръхестествените сили. Часът, в който призраците излизат да пораздрънкват веригите си, варкулаците извиват зловещ вой към луната. А прилипите размахват страховитите си криле в мрака. Благодаря ви, прилипи и варкулаци. Благодаря ви, призраци и демони. Историята, която ще ви разкажа, се случила в една такава нощ в Софийския квартал Орландовци. Точно до гробищата. Нощта била студена, бахър голям, ветровита, а луната осветявала само страховития комин на гробищния крематориум. Точно срещу комина в една стара къща живеел заболекаря Гераско Ченешки. Уважаван стоматолог и виден експерт по зъбни протези. Минавало полунощ. Гераско седял в хола си. Прелиствал любимата си книга "Еволюция на обратната захапка" и "Регрес на седмия долен кътник при гибралтарските шимпанзета" от професор Забаболченко и колектив. Гераско... Ужас! Вампири само не съм споменал. Гераско не само четял книгата, а от време на време подчертавал с молив влажните пасажи и замислено се вглеждал в стотиците гипсови черепи, подредени по рафтовете около него. Тези черепите и дойдоха. Стига толкова черепи. Тези гипсови черепи били изработени лично от сръчните ръце на Ченешки и той на тях изпробвал новите модели зъбни протези, на които народът вика ченета. Тази вечер обаче, Евгений, защо спираш? Стара, страшно е. Черепите му изглеждали някакво особено. Вятърът страховито блъскал в прозорците на Гераско, му се сторило, че чува някакво кискане от рафта с черепите. Една протеза изтракала внезапно. Точно сякаш искала да схапе доктора тук за гърлото. Гераско се изплашил, но здравия лекарски разум му подсказал, че тези страхове са излишни и суеверия и предразсъдъци от миналото, и той отново се потопил в тайната на шимпанзешките кътници и неусетно задрямал. Изведнъж го сепнало внезапно почукване на вратата. Доктор Ченешки се стресал и погледнал часовника. Било точно не колкото сега, 2 часа след полунощ. Страхът отново го стиснал за гърлото. Така. Но Ченешки се овладял и отишъл да отвори вратата. Отворил, а пред вратата стоял добре облечен млад мъж, който странно размахвал ръце пред вратата. Ето така. Добър вечер, доктор Ченешки, казал мъжа. Може ли да вляза? Но откъде знаете името ми? Стреснал се докторът. Ми пише го на вратата, обяснил мъжът, който не спирал да размахва ръце. А вие кой сте? Попитал Ченешки със страх и мрачно. Аз съм нощна пеперуда, обяснил човекът и се размахва още по-бързо ръце. Какво сте? Очудил се Ченешки. Нощна пеперуда съм от тия по-големите пеперуди. Вижте бе, казал доктора. Просто сте сбъркали къщата. Аз не съм психиатър, аз съм заболекар. Не мога да ви помогна. Защо дойдохте при мен? Защото само при вас светеше.